Здравейте, YouTube! Реших да направя най-накрая една томбола в EnderGod. Исканията ми ще бъдат 40 абоната и ви правя 40 абонат, но правя това в Ender Chest. Нали, давам от тези всички неща, 3 лега, броня, Protection, тройка и четворка, почти фул брадва, фул 2-3 меча, тук още едни полшенки и това, и може да има и други награди. И не забравяйте, абонирайте се за мен, лайкнете клипа и напишете запис, и на 40 абонат ще изтегля един от вас, който ще спечели тези неща. И довиждане. Тоест довиждане.